О, 16 нечто. Гоша! Дадоха ми 16 неща! Къде сте, бе? Дадоха ми 16 неща! Дадоха ми 16 неща! Вече стъкнах два пъти, вижте, елата видим какво ми се падна. Паднаха ми се 16 неща от мене бокса. О, стигна Рико! Ето се канал. Стигна Рико, пило. Ето, брат, виж какво ми се падна. Доволен съм, брат, доволен съм. Доволен съм от тия мегабокса. Ние ще правим едно в едно. Ето снимам клипче за YouTube. Ето, защо не можем? Брат, това скина Рико, вие знаете, че колко верно. Does anyone have a fire extinguisher? Хора, сега ще цикаме спокойно. Вижте ми героите, вижте. Кое е това? Защото сте на хак. Знаете ли що? Стигала ще пуснем. Имаме костове самбър, 3, 2, 1, бум. Аре, бе, цъкаме, бе. Тримата. Айде. Ама аз вече не пъща си игра. Still on fire over here! Алекс вече вярва на Мартин. Гоша, кай, че Алекс вече вярва на Мартин. Алекс е много наивен. Мале, брат, виж, Амбър къпа с Амбър. Мале, брат, много съм добър. Тоше, аре да се поканим. Ама не в една финал, не ми се игра. Не, бе, не ми се така. Не, че съм слаб, просто не ми се цъка. Кой ти цъка едно в едно, брат? Ти. Аз не искам едно в едно. Искам да се поканим и да дигам купи. Аз искам да дигам купи. Big good, брат. Не съм слаб. Жълто е слаб. Не е слаб. И ще ти покажа какви скинове имам на него. Аре, умирай, бе.
Нека брат. Карай. Нека има нещо. Сега да. Вижте. Какво ще има гледам? Аха. Това не е лесно. Гоша, айде едно. Той струва 500. Кой това е? Това е най-скъпия в играта. Да. Гоша, ще струва. Той е ряд. Той е ряд. Кой това? Натискаш ли? Аз не искам да съм, аз искам да дигам купи. Една се не дигаш купи. Искам да дигаш. Ай се поканим, бе. Аре се поканим. Да е Абе точно, бе. Аре, бе, се поканим. Мадам в фалшиво. Не! Абе, нека, бе. Въобще. Аре се поканим ние. Аре. Хора, ево да видим за мегабоксове ли гласуваме. Хора. Аз гласувам за мегабокс. Обичам мегабоксове. Вижте, всеки гласува за мегабоксове. Хора, който гласува за Стар Дупова е гей. Така, хора. Хора, вие знаете, че също снимам видео. Аз ще игра с новия скин на Рико. Сувенир Рико. Не, сувенир ми как беше, бе? Това скин ми се падна. Джем Рико. Да, бе, сувенир. Соверен Рико, брат. Аз не мога да прочита даже. Соверен Пико, брат. Брат, този скин е много... Ма не е рядък, защото той... Ево, тук, Гоша. Дай кода! Сканирай кода! Не мога да сканирам, ти го сканирай. Брат, тук. Ти го сканирай. Тя брат тук сканира. Айде и каримата. Искате ли? Не, дай го. О, фак, че... Дай го, бе! Ето да. Това ще тук това... Остава, да? Не мисля се това. Малко това... О, още веднъж запомня. Да, това просто. Айде, вече е сигурно. И ваднима това. Как се казваш? Ето, аватар. Да, това аватар. Back on the Чакай да се grind. поканим за винаги. Имаш ли ме? Не, имаме се. Виж, ето, имаме се. И ти си в моя клуб. Айде, почваме. Цъкай. Натискай, давай. Брат, ние ще цъкаме Brawl Stars. Да, мама си Още ли? Давай, цъкай, бе. Аре, бе, хора. Само една. Хора, това беше всичко за видеото. Аре, чао, Патко! Хора, това беше цялото видео. Ба го видеото, човек.